Чакай, бе. Тук туалет не има ли? Бе, чуваш ли ме, Геле? Чуваш ли ме, Геле? Знаеш, никой няма повярва, че това не е режисирано. Режисирано е. Аз не искам да слизам вече, брат, защото ме болят краката. Аз слизи, сега ще минат краката, ще водя една друг тип тренировка. Бе, тук нещо мръсно има по лукса. Брат, не виждаш, че вали от 3 дена. Трябва ли да слизам? Айде бе, айде, сега ще се отпусна краката. Да ми се отпусни душата, искам. Я покажи му на Геле тук какво едеш. Чай, само да слизам. Как слиза, мат? Геле, ела да виж, ко ма кара да ям това, бе. А що е толкова гъсто това, бе? Нали ме накара го направя с 200 мл вода. О, утре с 300. Ти предния път ме накара 150 да го направя. Не бе, нещо от протеина е. Да. Ще сменяме протеина, ще виж епизод за протеин, ще снимам. Само преживям по половин час го ям. Ево да виж, на лукса как светят някакви неща. Гледай долу Empower как свети. BMW-то се продава, 70 000 лева, знаеш хора му направим стъпка. Абе, защо ме накара да мъкна храната? Ма после му седнеш на кафето си изядеш, бе. Хубаво е, свежо време. Да, чувствам се страхотно. Малко хора като такова, виж, като те как се водиха, джогинг. Ние 2 карти искаме за жени. 2 карти за жени? Нали сме мъже, бе, брат? Как така за жени, бе? Кога плащаме? После на момичето плаща. На изхода. Ако нещо не стане и не платя, какво става? Ти ще платиш. Да. Я покажи тия ръки, бе. Абе, ти не си на Христо Стоичков такова братовчет, бе? Не. Не съм. Понеже едно време то, който ги правеше, ми е приятел. Ама вече не ми е приятел, защото стана политик. Аз политици приятели нямам. Ама шие ли още? Да, шие, да. Жена си. О, майко! Брат, тук стречинга започва преди тренировката. О! Ма искаш да стегнеш нещо, бе? Тия бухти, брат. Като козунаци великденски. Чакай, бе. Тук туалет не има ли? Има го там. Геле, да не ме записваш как се напъва в кенефа тук. Коги си дебел и не можеш да се сгънеш от тесния кенеф. Готово. Значи това е когато тренираш, това е когато си изял брат си. Сега ако те изумя, това съм гимнастичка. Представяш ли? Тежко ще. Ари. Good visuals, good life is all that matters. Health that you got right there is all that matters. О, аз това не мога го правя. Saving, stacking up, yeah, all that matters. Good time with the gang, yeah, all that matters. Yeah, good visuals, good life is all that matters. Health that you got right there is all that matters. Saving. Тая тренировка май е за морски пехотинци, повече отколкото за любители. Само трябва като... Как беше то? Редник Пейн? Не, Капитан Пейн. Поне с златния зъб. Имаше един филм, където обучава бойскаутс. Не се ли сещаш, Вегеле? Ще го намеря и ще го монтираш. Марина, гледаш ли какво става? 30 сувалки. 30 сувалки прави едно. Ти си по сувалките, аз не съм това. Аз нямам книжка. А това го прави паралелно или чака артистите да свърши? Паралелно. Другия прави, може ли само да обясня? Докато единия бяга, другия прави 30 jumping squat с 30 swing. В момента, в който и двамата свършат, ако той свърши първи, го изчаква, нали? Правят 8 синко бърпи. Синко бърпи, синхронизирани бърпита. Заедно. И после имаме смяна. На това нещо. Да. Някой да желая да кажа синко бърпи след? Не. Заедно. Заедно. Лягаме да смята. Давай. Само 8.
Ужас. Почваме. Добре. Почва тренировката. Реалната част. Другари, ти ли ще бегаш, аз ще се бегам. Както кажеш. Дай да бегам, че после ще ми е по-лесно другото малко. Добре. Може. Първо да бегам, пък после да дигам. Добре. Добре. Така. Вие, двамата. Добре. Искаш ли да сме двамата? Не знам, че да. Добре. Ние сме най-елегантната двойка, брат. Двама тюлена правят цубалки. Морски лъв, брат. Морски лъв. Морския лъв е по-голям от тюлена. Морски лъв. Обаче звучи такова. Майор Пейн, бе! Майор Пейн се казваше това, брат. Кой ще правиш първо? Балено майка. Гирите ли? Не знам. Кой ще тичиш? Май гирите, защото Нямаш въздух. Не, разбира се, че не съм разбрал. Не искам да разбирам, искам да си ходя! Аз тръгвам. Брат, това е непостижимо. Аз просто не съм готов да го издържа. Готов си. Швед. Си исках трябва да го пречупа. Колко трябва? Какво е това? 30 вупс. Като корем на прес. Да спипаш краката. Това ли ще правиш първо или първо ще тичиш? Аз това не мога да направя, да искам. Дай ще се клатя тук по трасето и това е. Се клатиш по трасето. Къде ти угаждам на акъла? Батле, много добре, браво, аз съм горд с теб. Дай, че почваш да тичиш. Erica, she finna bust it. Her name ain't Mega, but yeah, she a stallion. The way that we dressin' ran out of Italian. New chain bustin', peep the medallion. Pour your own troubles out by the gallon. Her name ain't Lotto, but she from the south. Her name ain't Ruby, she got a big mouth. Putting it in, she sticking it out. Putting it in, she sticking it out. Това не е тренировката, ама аз трябва да правя нещо. Друго не мога. О, айде друг. Ще ме изгонят, брат, ще ме изгонят, защото не правя какво трябва, ама какво направя, не мога друго. They gon' tell you what you wanna hear. Yeah, put you in a nice pair. Best if you don't listen. All this shit on me, I'm making her wet. It's double line, they know we the set. They know we up next, that's why they upset. Diamonds on me, and you know it's baguettes. Ballin' so hot, man, I need me a rap. If you ain't on time, then you getting left. Can't live in the past, ain't got no regrets. Ain't looking for love, just want me. Like it or love it, still gotta respect it. How you in first, but you coming in second. They watching your next, so you gotta protect it. Running it up and we breaking the records. You gave us your last, you should've just kept it. Eyes on me as soon as I step in. The eye on me, you know what I'm reppin'. It's eyes, so yeah. Само да свърши един път, повече няма да видите тук. После да имам гирите и щантите. Другия петък е тука. Другия петък е тука. Няма шанс. Аз не знам какво правим. Никой е купен. Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, then you bugging. Damn fat, you know I'ma hug it. Lows by the truck, up the budget, cashing it in. Damn I'm a bucket. OD, you know I overdoes it. Пуснете ми Нико, зверте си. Пуснете ми Карас. Айде! Това е моето упражнение. Моля се никога повече да не искат да ме виждат тея тук, моля се. Никога повече да ме води тук. Не мога да ходим на Витоша, бе, брат. Нещо с паржоли. Аз нещо не правя и ври вода от мене. Представете, който иска да отслабне да не идва тук. Не, който не иска да отслабне. Има ли лекар на терен? Как да разтегна нещо, което не съм затегнал? Аз съм много разочарован от себе си. Николай избяга, оставяма сам.
И мисля, че сега е най-правилният момент да избягам и да ти кажа, че напускам. Ще дам микрофона и върви само с мен до колата, ще се пречукам. По-добре да си остана дебел. Тежък, не дебел. Не, майтапа на страна. Мацката прави много яка тренировка. Аз за първ път правя подобна тренировка и нямаше как да не се изплезе зверски. Така че другата седмица май пак сега си отивам да си изям фуража, който ми е позволен от Неми Генчев. И ще се видим в другия епизод. Чао!